Pairing.com. Инжекционни момчета. Всичките до един на инжекции. Много жали. Ето го, малкият тигър. Човека на инжекцията. Адски извек. Давай, бъди велик. Давай бе, тъпри си бе. Ти давай пък не можи. Аре давай. Извек. Силови с фитили. Тъпри си бе, бате. Адски долен. Фитилчета са на място. Нахлузват се на ръцете и сега ще се опита да бъде велик. Добра засилка, перфектна. За малко. Припаща. Какъв улидът, нека слънце в жаба. Има одобрителен знак от vaccarel.com. А сега ще покажа и класа. Явиме. Адски здрав, бате. Адски здрав. Много класа има в това момче. Браво. Ето го, СПБ. Извък. Силови. И от най-здравите хора, които съм виждал. Явиме се какво ще направи. Адски шприц. Невероятен. Животно. Качвай! Склипси, бате! Качвай! Това е. Извек. Ама това натъжало бе за това, защото през гипс. Тогава се уважава. При това много. Нормално е начин да прави с една ръка. Другия шприц. Адски изверг. Обръснал като куче и сега много силови. Адски изверги. Всичките са адски изверги. Много големи. Качвате се на лоста. Малки изверги. Ето го човека. Виж каква хубава склопка на... Ма това изверг, бе. Да се вижда хубаво. Пак е изверг. Гледай какво прави. Луд. Така бе. Чакъл изверг. Браво. Занката. Я кръченца. Много здрав. Изверг. Браво, с един фитил. Кой беше това? Ливадата ли? Не, ливадата е тук. Това е друга. Шпиц. Това е шприц, не е шпиц. Давай, прави слънце. Така. Това е, браво. Какво направи това, бе, бате? Адски здрав са. Какво ще правите, момчета? Адски изверги. Давайте. Пони. Ма то даже е красиво така, бе. Гледай какво е готино. Ама искам светла пата. Точно като те от Луна парка. Виенските колела. Във вид на кораб. Тук некъде. Бате, един си е обръснал като куче там. Толкова не мога да познаете кой е Тачев. Обръснал като зверско куче. Изо. Стоманен, да. Браво, малък. Ти си изверг. Браво, бе, ливадата. Адски изверг. А ти си изверг. Какво правят те, бе, бате? Ма ти се така, изпил си дозичката, май. А на болната дозичка си изпил. Я го дръпни долу това. А на болици тук, нали знаеш, че се третират лошо. Припадащо, бе, бате. Натежа си стабилно. Той изверг ли? Зверски, бате. Ама не значение. Браво. Браво, бе. Издържливостта е много висока. Ама това е, защото си обръснал като куче, май. Сега спада килограмите. Като видиш някой обръснал като куче, значи изверг. Браво, бе. С каква лекота. Какво ще прави нашия човек? Опа. Специално силово ли е това? Адски долен. Инжекция си показва от какво ще ставена. Това е. Това момче. Така излишно е да коментирам главата на какво е направена. Задното кантарче с изправяне на ръцете. Много добре направено.
Ама няма кръченца. Ама няма кръченца, аз търся кръченцата. Те са важни. Има нашия човек. Браво, бе! Има някакво наболче тук според мен. Доста стабилно наболче има. Цялата Менделева таблица е пия. Боли ли пия? Не. Стероидчета. Тромба, нещо метал. Всичко, което си помислиш, бат. А протеини не взима? Не, то протеините, това е много слабо, това въобще не ми действа на мен. Въобще, дори го споменаме, то е ясно, че е на набол. Браво, бе. Виж как засили. Това е. Засилката е важна, бате. Останалото го остави. Няма нужда да казвам големи думи, обаче прави си ги нещата, момчето. Направо си ги извърка, ако питате мен. Машина. Има нещо много жалостиво, бе, бате. То не си заслужава въобще да пускам камерата за тези доста жалостиви прибирания на една ръка. Жалостиво е това, което правиш. Така, не ме кефи. Нищо, уважава се. Ай, пробай пак. Втори опит. Вакарел.com. Той не е луд. Той е вакарел.com. Дай! Супер е, какво? Много ясно, че тъпо. Слънцето е тъпо и целият Перник го прави. При това на широк хват. Иначе е тъпо. Яйме. Обаче не можеш на палец да го направиш това. Не мога. Момчето е много здраво. Още? Още, бе. Така вече горе-долу добре, ама пак е жалко. Жалостиво. Не, трябва да почваш не си надолу. Така. Айде, все перфектно. Готов си. Сега изкрещи. Това вече е друго нещо. Извърк. Така. Пускаме тук за последно камерата и няма очудване кой е пред обектива. Това е вакарел.com. Ако не знае, ще има много големи санкции. Няма батерия. Не, батерията е ясна. Ама тя ще издържи за вакарел.com. Няма как да не издържи. Виж какво прави. Какво става тук, бе? Нинджа! Давай се отиде! Браво, бе! Направи го това. Еба си